Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес заставам пред вас обезварен от българската държавност. Както сигурно сте разбрали, от социалните мрежи, медиите или новините, аз ще бъда глобен заради походът ни до връх Мусала по случай достигането на 500 000 абоната в канала The Clashers. Директорът на Национален парк Рила обяви, че ще ми бъде съставен акт и глоба в размер на 5000 лева, което е максималното наказание за физически лица. Останете до края на видеото, за да разберете какви действия ще предприемем срещу това безумие. Аз заставам пред вас отчаяно действията на държавата ни и желанието това положително събитие да бъде наказано по този начин. Събрахме над 1500 човека, чието желание беше да изкачат най-високият връх на Балканите, като на много от тях това бяха първи стъпки в планината. Ако ние не покажем красотите на България на нашите деца, то тогава кой ще го направи? Една от целите на походът беше да се откъснем поне за ден от телефони и таблети и да се насладим на прекрасната природа на България. Към нас се присъединиха и малки и големи и в продължение на часове ходеха редом с мен, за да се докоснат до шапката на нашата страна. Просто не мога да ви опиша с думи позитивизма и щастието на това цялото събитие. Със сигурност сте се докоснали до него, ако сте гледали влога. А ако все още не сте, ще ви излезне горе в дясно. Изгледайте го, за да видите. Както винаги се случва обаче, има хора, които намират нещо лошо в това. Нещо, което ги дразни. Логиката на господин Андонов, който е директор на Национален парк Рила, е, че върхът е част от зона с ограничено човешко въздействие. Ако това е така, то би следвало да се глобява всеки, който изкачи върхът в група. На същия ден имаше още две немалки групи, които тръгнаха преди нас. Стотици други се организират в интернет за масово изкачване на Мусала всяка година. Защо няма глоби за тях? И дали наистина правим нещо лошо на планината? Или пък може би нашето събитие доби публичност, а това се наказва. Рила е на всеки българин. Тази планина не е собственост на отделен човек или институция. Абсолютно всеки трябва да има достъп до нея. Отделно, господин Андонов ми приписва думи и действия, че съм се държал грубо или пък съм обиждал, което изобщо не е така. Всички свидетели горе видяха. Не му прави чест да лъже по този начин. Аз просто отказах да подпиша документа, който те тайничко се опитаха да ми връчат. Отделно, походът ни не е част от организирана или туристическа група или пък екскурзия, за която се продават билети. Ние сме просто група приятели и последователи на канала, които се събират на определена дата и час. Организираме се в интернет както стотици, че дори и хиляди други и просто тръгваме. Понеже съм отговорен човек, реших да наема доста хора, които да се грижат за безопасността на участниците. Да, ако се говори за организация, това е моята част от нея. Ако се хващат за това и виждат в мене лице, което е организирало това изкачване, то тогава аз съм окей. Готов съм да платя каквато и да е цена, стига всички да се върнат поживо поздраво. Но да ме наказват по този начин и да разбирам от медиите за глобата, си е направо безумно. Между другото, в предишни години на празника на Рила са се събирали над 5000 души. Това сигурно е окей според тях. Ако по някакъв начин господин Андонов се е притеснил за хигиената и биологичното разнообразие на Рила, искам да го уверя, че по целия път не сме яли жаби и не сме се изхвърляли боклуците. Дори екипът ни от доброволци бяха инструктирани да събират всяко едно боклуче, което зърнат. За щастие, аз лично се уверих, че от върха до лифта такива нямаше. Целият проблем може би идва от плановете за управление на парковете, които между другото са изтекли и са толкова архаични, но нашето хубаво правителство не може да се съгласи над нови. Според този на Рила, който е изтекал от 9 години, всеки, който изкачва Мусала, е в нарушение, защото пътеките попадат в границите на парка. В една нормална бяла държава всички пътеки са извън тази зона. Не може просто да се сложи пъргел с център връх Мусала, да се очертае един кръг на картата и да се каже край, това е парк. Все пак трябва да има достъп до него. Може би в Рила положението е най-зле, защото тя е почти резерват. В смисъл, по документи може само да се гледа, без да се пипа много-много. Крайно време е вече Министерството на околната среда и водите да взема да изготви някакви нови планове за управление на тези паркове, за да могат да се избегнат абсурди като този. В тази посока мисля да организирам нов поход, но в по-градска среда. От Министерски съвет в София до парламента. Но преди той да стане факт, искам да чуя вас. Бихте ли ме последвали да излезнам на мирно шествие с искането цялото това безумие покрай глобата и на разборията покрай парковете на България да бъде разрешена най-накрая? Това си е сериозна стъпка и затова първо искам да се допитам до вас, голямото и силно семейство на The Clashers.
Скоро очаквам да ми бъде връчено и наказателното постановление с глобата от 5000 лева. Сумата изобщо не е малка и ако някой от вас иска да ми помогне, може да изпраща средства в PayPal на вашите екрани. Оставам линкче към него и долу в описанието. Абсолютно незадължително е, просто всеки с колкото разполага, все ще от помощ. Ако случайно глобата отпадне или пък бъде намалена, то тогава средствата ще бъдат дарени за благотворителност за някоя кауза. Ще обявя лично и възможно най-скоро, ако сумата бъде събрана, за да може да спрете да пращате, а всичко, което е надвнесено, отново ще бъде дарено за благотворителност. Искам сърдечно да ви благодаря за цялата подкрепа в социалните мрежи и на мейла. Наистина чувствам, че не съм сам. Със сигурност няма да оставим това безумие, просто е така. Хора, време е да се събуждаме и да действаме. Обидно ми е, че институциите действат по този подмолен начин. В една нормална държава, тези институции дори биха се включили с помощ в организацията на подобно събитие. Все пак става въпрос за децата, за бъдещето на тая държава. Но, какво да се направи, живеем в България. Тук освен, че не помагат, ами и пречат. С това отношение, със сигурност ще изгонят младите хора от България. Ако това е целта им, постигат я много успешно. Обмислям да платя наказанието си в стотинки, защото отново откривам символика. 5000 лева са точно 500 000 стотинки, а цялото изкачване на върх Мусала беше организирано по случай достигането на 500 000 абоната в канала The Clashers. Ще видим дали ще успеем, но със сигурност това ще изпрати послание. Скоро нашето семейство дори ще достигне и 600 000 и бях планирал наистина нещо готино, но сега съм тотално демотивиран. Ако в цялото нещо можем да открием поне една весела нотка, то това би било, че единствено аз и Bear Grylls сме глобени от Рила. С тази разлика, че аз не съм похапвал жаби. Това е за днес, приятели. Може да ми помогнете и като разпространите това видео и постовете ми в социалните мрежи. Трябва да дадем гласност на това безумие, не бива да оставяме нещата просто е така. Аман вече от политически съсловия, които всячески ни мачкат. Омръзна ми да режат крилата на млади идейни хора, които се опитват да оцелеят и да правят нещо добро в тази държава. Запомнете едно. Заедно сме силни. Семейството на The Clashers е силно. Чао за сега от мен.